Емблематичните им гласове вдъхват живот на специалните проекти и най-големите ни попадения в телевизионния сезон. Брюнетки или блондинки? Бих казал интелигентни. Добро попадение. Слаби или пищни? Slim or curvy? Ние сме от Балканите. Което значи? Малко пищни. Grape ракия? Гроздова или сливова? На морето гроздова, на сушата сливова. Човечеството може да върви напред само ако всички сме наистина жадни за това. Знам, че наградата ще бъде мир на земята и доброта към хората. Не можем обаче да спечелим без решителност и взаимни усилия. За нас Източна Европа е по-важна от Западна. Миналото беше така. Трябва да минеш през Лондон, Великобритания, Германия и оттам се разпростираш на изток. Но за нас е точно обратното. За нас България е приоритет и все още държи лидерско място от цялата ни публика в Европа. Едно от най-обичаните и известни артистични семейства, еднакво талантливи пред камерата и пред микрофона, Силвия Лучева и Васил Бинев в тази неделя сега. Много искахме в коледната сутрин да се събудим в компанията на обичано и дълголетно семейство. Благодаря ви, Силвия и Васил, че приехте нашата покана. Добре дошли, честита Коледа. Честите Рождество. Благодарам, честит празник. Ако не бяхте тук, какво щяхте да правите у вас по това време? Сигурно това, което сме направили малко по-рано сутринта, за да можем да бъдем тук на време. Имаме един абсолютен господар на дома, около 4 кг, който има нужда от сутрешна разходка. Така че просто вас ще остана по-рано, за да може да свърши и тази това благородно еко-дело. Но, след това няма да пропусна да си легне на диванчето под мекото одеялце. Това е любимата ми полза. Аз отдолу, тя върху мен. А благородното его-дело с подаръците, кой е по-добър в него? Ми, тя елхата вече ги е подслонила отдолу и свършена тая работа. Така че в голямото ровене. Спомням си една история, как си избирате подаръци с телефона. Как става? Безболезнено. Аз съм... Аз съм облагодетелстван в това отношение, защото се оправдавам, че нямам време да ходя на пазар, че много мразя да се блъскам в тълпите, Аз обичам да харча парите. Аз обичам да пестя пари и Силвето се взема с тази работа. Било по телефона, било в мола, било не знам къде си. Съжалявам, че телефона не е у мен, за да ти покажа какво ми отговори, когато за пореден път му поисках пари. Той каза много тактично: Силвенце, няма ли да си захванеш някаква работа, от която да изкарваш пари? Така че за сега той е единствен ресурс на генериране на средства, а пък аз съм този, който смело харчи и понякога купувам неща, които вече имаме, в повече случаи излишни. Преследвам го непрекъснато дали искаме нещо, да казвам: не, не го искаме, не го искаме, не го искаме. Но страхвам, когато я видя с огромни пакети да се прибира вкъщи. Те и малките струват много. Не остави парите, ами обезателно този уред, който е купила, имаме нещо подобно в шкафовете. Ми то трябва да се апдейтва. Ма то няма място вече къде да се слагате. Купим нова къща. Добре, тогава може. Железен аргумент. Понякога, когато кавалерите ни придружават на интервю, може да бъде неловко, но за да разчупя леда, не че има такъв, да попитам, може ли, Васко, да ни разкажеш една история за Силвия, която ще ви скара по пътя за вкъщи и няма да си говорите известно време? Много имаме такива. Те са много, да. То е преди всяко тръгване на някъде. То е притеснение. Не има детайли. То е тичане от гардероб в гардероб. То е: ох, забравих го, ох, сега ще се върна. Аз може би затова не обичам много да пътувам, защото приготовленията за пътуването ме изнервят и ме се сипват. То е нещо страшно. Аз съм готов да пътувам, когато мен ме няма вкъщи. Идвам, обувам си обувките и казвам: тръгваме ли? Тогава да. Но самата подготовка е ужасна. Не може. Добре подготвения матч се играе много по-лесно и по-ефективно. Наистина има една паническа трагедия в нашата връзка. Неговото желание, когато го питам: добре, къде да прекараме еди кой си празник или еди кой си почивнини, да казва: на дивана.
А пък аз съм привърженик на една друга религия. Фестивност. Друга религия. Ако жена ти я боли глава, може да изложиш самолетен билет на челото. Или това е един много приятен ще начин мине. Да я излекуваш, ще мине. Сега, понеже съм видяла, че това няма да се случи и че трябва наистина да преживеем живота си на дивана, си пожелавам, нали, Коледа е, всичко сбъдва се, може някой нещо с нещо по-нещо. Моята глава е голяма, твърда и, както се вижда, не увира лесно. С някои сценарии, така да ме подпратили с някоя хубава пиеса, за да ми мине главоболието. Иначе аз наистина обичам да правя промени. За жалост, с напредването на възрастта, подготовката е по-тегава. Преди бях готова да тръгна без четка за зъби за някъде и да прекарам значително количество време извън къщи. Сега са това кремче, онази кутийка, това гримче, онези обувки, ами дали се вържат с тези ръкавици, някакви такива досадни неща, но ето виж, пък не е важно дали ще се приберем със скандал, важно е, че ще се приберем заедно. Разбира се. Да. Това за скандал не е провокация. Просто и понеже се замислих, боже, аз ви говоря на ти, всеки силен материал в нашата редакция е свързан с един от вашите гласове. И толкова близки ви чувстваме ние цялото ни предаване, че вие сте на ти и ние искаме да се получим от вашите формули и вашите ние работещи рецепти. Ние затова обичаме вашата телевизия. Благодаря. И затова питам, 25 години съжителство, но да, как става? Да не се завърта спиралата надолу, тирбушона да не върви много надолу. В смисъл, скандал, но трябва да се преглътнат и да се видят какви са сега активите от цялата тая работа. Ясно е, че има някакъв конфликт или някаква гореща точка, но за да бъде продуктивно, трябва да му се намери решението и малко по-бързо да се гълта врялата супа, защото и да ред и за второто. Аз ще да кажа, че трябва търпение в такива ситуации, но лошото е, че аз съм пък прекалено много търпелив. Не, в ония смисъл на думата. Ние много неща ще научим за себе си днес. Чакам тя да реши кога да даде тайм-аут. Да каже сега за какво се цукиш. Абе, кой го интересува това сега? Я, дай не. Добре. Проблеми и така нататък. Разберете ме правилно. Казал търпение. Много двойки се припознават и точно за това вие сте едни от нашите любими събеседници. Сега, ако мога да ви призвикам със една игра, в която задавам един и същи въпроси на двама ви. Коя е любимата и или му роля? На баща. В театъра или в живота? Би няма значение, не е опоточнила. Тя верим татъка, Блиц казах. Любима песен. Изненадах. Моята я знам, твоята не я знам. Кажете си вашите, добре. Кажи си твоята. Зайди, ясно. Да. Но слънце. Да, и научи Елица да я пее, пък аз. Може би, да, или Далида, или Пияв, но давай нататък. Фреска, разбира се. Любима храна? Мисо. Той. Киноа. Той готви капама по Коледа, да? Да. Бе? И чиликонкарне. Чиликонкарне. Да, и моя любим може чиликонкарне. Кога ви е годишната? Бързо. Нещо през януари. Февруари. Еха, вие два месеца празнувате. Имаме отдел. Помня, че беше много студено. Беше, да, една от най-коварно мрачно студените зими и политически, и метеорологически. Най-красивото и му качество. Много е борбена. Смело сърце. Аз се възхищавам по много причини на Силвия. И красиво. Красота, талант, бърза мисъл, подготовка. Така е, да. Ти за какво се възхищаваш на Силвия? На бързата ти мисъл. Това е... Която води до изключително смешни грешки, които обаче преживявам трудно. След това някакси трябва да се събудя наново, защото съм правила и значителни гафове, които с времето ми изглеждат понякога и симпатични, но нещо, което, понеже Коледа е някакъв рестарт, нали? Нещо се опитваш да... И ти да родиш нещо ново в себе си, освен надеждата за вярата, за доброто, си казвам, абе, Силвенце, дай малко по-леко и не толкова осъдително, не толкова критично и не толкова сериозно, защото той, както се казва, по-голямата част мина. От друга страна си казвам, че не искам да предам критичността си, защото като чуя кара и може и така,
това ме съсипва. Но пък когато се вторача в обратната посока, за да докажа, че не може така, ставам една сериозна, кисела, поучителна жена, от която никой няма нужда. И за да бъдем приятна компания и за теб като домакиня, и за младите си колеги в театъра, и за децата си, може би трябва малко по-леко. Малко по-леко, малко по-елегантно, малко повече с чувство за хумор. Силата да се възхищава наистина бързата и мисъл, възможността да взима конкретни и бързи решения, но не мога да и простя това, че разбира се, в тази бързина тя прави грешки, но когато ги направи, не обича да си признава, че ги е направила. Не, по-скоро мога да ги опаковам така, че да изглеждат не като провал, а като успех. Да, аз не става въпрос за провал, става въпрос за наистина се оказваш понякога, че не си права. Ма защото съм убедена, че съм права, аз не го правя на пук. И тогава не си признаваш, макар че черното изведнъж. Ма какви доказателства има срещу мен? Няма. Ако аз виждам астралния си близнак, аз току-що го намерих. Да. Аз виждам себе си. А на какво се опитвате да научите Елица, вашата дъщеря, за отношенията, за любовта, за връзките? Аз искам да я науча на повече търпение, защото тя препуска сега в момента като един млад кон. Иска да стигне обязателно до края. Колкото е възможно по-бързо, колкото е възможно без усилия. Но живота изисква други правила. Някак си така да се отстраниш понякога извън проблема, да го погледнеш в очите, да го изчакаш да узрее. Ти когато беше на нейната възраст? Не, аз знам, че това е непостижимо, но на това се опитвам по някакъв начин да я науча в кратките ни разговори по телефона сега. Колко мили сме родителите, като си представяме, че учим някого на нещо. Да. Те са си доста научени, както ти сама виждаш, и в много клетък, крехка възраст. Проявяват характер, заявяват позиции, вземат пространство и в дома, и във връзката ви. Избутват някои неща, които стават вече не приоритет. Родителя е вече в този смисъл не човека с дългата пръчка или пък с суровата ръка и с строгия глас, а човека, който лекичко напътства водата. Нали, ако може мъничко сега да отклоним на тук, мъничко да помогнем от тук, той трябва да бъде по-скоро помагащ, изслушващ, разбиращ и да бъде там, отколкото нравоучителен, показателен. И всъщност края на краищата Елица се превърна в човека, когато аз търся за съвет. Нека да бъде темпераментна, нека да бъде огнена, нека да върви напред. Но не е лактеста, не е амбициозно зло животно, което на всяка цена да отстоява себе си. Гневи се, защо на мен, защо сега? Защото сега, защото така. Никой не ти е казал, че живота е справедлив. Преди да се разделим, много важно. Как се разделяме? Ние сега почваме. Как се случи любовта при вас и после завършваме с пожелания за празник? Добре. Виж сега, Пени. Любовта се случи ненадейно. Чакай, че го е страх да не кажа. Нещо не политкоректно. Така, първо се запознахме, първо се видяхме, след това се опознахме и любовта възникна. Той беше в работата, както се случва от обикновено такива връзки. Значи ходете на работа, мили млади хора. Абе, млади хора, оглеждайте се. Оглеждайте се, защото и вече човек трябва да търси. Когато научиш, когато разбереш, когато видиш качествата, на които се възхищаваш от една жена и те са събрани в един човек, тогава любовта разцъфва. Петя, дори в момента имам доказателство, че му растат ангелски крила. Имам една перушинка, която ще ти покажа. Човека е ангел. Ангел. Има любов след 25 години. Тя се вижда. Съжалявам, телевизията е истината е прекрасна медия, но не може да видят химията. Любовта се случва всеки ден в жеста и в силата на това, като видиш къде гори тенджерата, да не чакаш някой друг да го свърши, а да го направиш ти. Разделяме се с пожелания за вас и за всички нас. Аз наистина очаквам рестарт, пожелавам рестарт, пожелавам на всички онези, които очакват това да се случи отвън навътре, да тръгнат отвътре навън. Аз искам да пожелая нещо на българския народ.
Но някак си ние в София не познаваме много-много добре България. Защото бих пожелал, да речем, добро самочувствие на българския народ, защото има много талантливи българи. Добра самооценка, защото това е основата на успеха. Но има селца и градове, където няма дори автобуси, така че не биха ме разбрали и не биха ме и чули. Затова знам, че българин е щастлив, когато на масата има нещо за ядене, когато стават парички за тото. Желая много берекет, много сполука и много здраве. Много благодаря. Здраве и сили. Много благодаря. Благодаря ви. Честита Коледа. Честита Коледа. И успешна и здрава година. Амин.